Учениците от първи до четвърти клас днес отново се върнаха в класните стаи след принудителното онлайн обучение през последните три седмици. Тази година големият християнски празник Йорданов ден ще бъде различен, без традиционното търсене на Божият кръст по нареждане на Негово високо преосвещенство Неврокопски митрополит Серафим. Античен град Хераклея Синтика отчита рекордна посещаемост по време на първите два дни от новата 2021 година. Освен туристи от други градове, е имало и много посетители от Петрич и селата на общината. Различният начин на живот и отражението му върху психиката на хората. Тема, която коментираме психолога Таня Илиева. След коледно-новогодишните празници отново е време да се адаптираме бързо към ежедневието. Добър вечер, уважаеми зрители! Това са новините на телевизия БАЦ в понеделник, 4 януари. Аз съм Любка Митева. Честита нова 2021 година! Нека бъде мирна, здрава и благословена! Учениците от първи до четвърти клас днес отново се върнаха в класните стаи след принудителното онлайн обучение през последните три седмици. В средно училище Антон Попов те бяха посрещнати от директора и педагогическият персонал в пълна готовност и с голямо удовлетворение. Учебното заведение разполага с всичко необходимо за спазването на всички предписани мерки, в това число дезинфекция на помещенията и общите части на всеки час, следенето за дистанция между учениците, както и за носенето на маски по време на междучасията. Подробности вижте в следващия репортаж. Господин Главчев, първият присъствен ден за учениците от първи до четвърти клас след онлайн обучението, което бе наложено, как посрещнахте децата? Децата ги посрещнахме добре. Предишния ден се направи пълна дезинфекция на цялото училище. Успяхме да ги приемеме с необходимите противоепидемични мерки. За голяма наша радост, децата от началния курс са на линия и те се радват също, че започват учебния процес в присъствената си форма. Така че на този етап бяхме предприели и продължаваме да извършваме необходимата дезинфекция. Спазва се разстоянието от 1,5-2 метра, така че на този етап нещата върват добре. За сега носенето на маски остана единствено и само в общите части по време на междучаси. Успявате ли да съблюдавате и за това? Да, но пък от друга гледна точка децата в клас не всички успяват да носят маските на лицето си, но пък класният ръководител на дадения клас постоянно предупреждава за носенето на предпазните средства, но по коридорите и до тоалетната и извън тях децата са с предпазни средства. Знаем, че това е необходимо средство, което трябва да се носи задължително, но пък децата от подготвителните групи, защото ние имаме и две подготвителни групи в нашето училище, са 5 и 6 годишни, които успяваме по някакъв начин да ги контролираме, но пък е малък проблем за тях. Имате ли достатъчно дезинфектанти и всичко необходимо за дезинфекция на общите части и на класните стаи? Разбира се, още преди да излезем в коледно-новогодишните празници във ваканция, ние осигурихме всички необходими противоепидемични дезинфектанти, които се закупиха много по-рано. Прави се пълна дезинфекция на коридорите през един час, на стаите също, така че имаме необходимите средства за дезинфекция. Педагогическия персонал на лице ли е? Да, за голяма на моя радост нямаме заболели педагози, дори и в прогимназиалния и гимназиалния курс, а в началния курс всичко е на лице. Тази година големият християнски празник Йорданов ден ще бъде различен, без традиционното търсене на Божият кръст. По нареждане на Негово високо преосвещенство Неврокопски митрополит Серафим, Божият кръст ще бъде търсен само в онези черкви, които имат в двора си обособено място с вода. Заради това изискване и поради факта, че нито една черква в град Петрич няма подобно място, Божият кръст няма да бъде изваждан от черквата. Храмовете по селата, които имат в дворовете си място с вода, ще спазят традицията с търсенето на кръста. Архиерейският наместник отец Павел апелира към миряните да бъдат смирени и стриктно да спазват противоепидемичните мерки при посещението на храма на двата празника – Йорданов и Иванов ден.
Отец Павел, искам да изкоментираме предстоящите големи християнски празници Йорданов и Иванов ден. Знаем, че на Йорданов ден по традиция се хвърли Божият кръст, за когото скачат хора да го намерят в ледените води. Тази година как ще се състоят празниците и литургиите? Значи, знаем, че на пети се услужват утрина с часовете и Светата Василева литургия, след което се прави Богоявленския водосвет. И по вяра и по традиция от този ден започваме да посещаваме адресите, където са ни посочили нашите норящи, да бъдат благословени с Светата Йорданска вода. И в другия ден, на Йорданов ден всъщност, отново след Светата литургия, с услужване на Богоявленския водосвет, но разликата е тази година, че имаме окръжно, с което ни се забранява да ходиме по реките и да правиме сбирания на хора. Всъщност ще се извършват Богоявленските водосвети в църквата, там където в Енорийския храм, пак казвам с благословение на нашия митрополит, там където в Енорийския храм има шадраван или гьол, приспособен за точно за този случай, там може да се хвърли. Но пак казвам да се избегне събирането на хора, просто да стане в по-ограничен вид и действително да спазваме дистанциите между хората, да няма струпване. А в църквите, където няма в църковния двор шадраван и приспособен гьол, няма да се хвърля кръста на реките, както се ходише на Виздула горе на лимонада. Тоест, вие искате да кажете, че в град Петрич, понеже аз не се сещам някъде да има, няма да се хвърля кръста? Няма да се хвърля, да. Аз днес ще се обадя на всички енорийски свещеници и ще дам разпорежданията, които митрополит Серафим ни е дал всъщност по на мене. И така да има достояние до всички. И за това аз ви благодаря с вашата медия, че да стане достояние до всички енорящи, че не свещеника си го измисля, не архиерейския наместник, а това е с благословение и с окръжно получено от Светата митрополия. От владика Серафим, негово високо просвещенство, владика Серафим. Уточняваме, в град Петрич няма да се хвърля кръста, по селата, в черквите, където има приспособено басейн, гьол или някакъв вид с вода, там ще се хвърлят кръстовете. Да. В църквите ще в необходимият купел, в който се прави водосвета, и поне аз се сещам в 2001 година, мисля, беше един голям студ, имаше много голям студ, където пък получихме окръжно, като се ходи на реката, да ходим с линейка, защото беше доста студено и тогава всичко беше замръзнало и тогава се сещам, както благословихме водата в съответния купел, имаше едно малко дете, както сега така също казвам на нашите събратия, ако е малко дете, и то да се израдва, бърка в кофата, в купела, изважда кръста. Тук вече искам да се обърна към всички, че просто да придаваме сила на водата, която се освещава. Античен град Хераклея Синтика отчита рекордна посещаемост по време на първите два дни от новата 2021 година. Освен туристи от други градове, е имало и много посетители от град Петрич и селата на общината. Хубавото време и липсата на всякакви празнични програми отвориха път на историческите обекти, които привлякоха хората в четирите почивни дни. Сред посетителите е имало и чужденци, които са изненадали служителите на обекта. Вижте! Както информирахме зрителите в новините на телевизия БАЦ, античен град Хераклея Синтика беше отворен и посрещна всички желаещи да го посетят. Каква обаче е равносметката от дните 1 и 2 януари? Тази година наистина интересът беше огромен, може би заради хубавото време и заради пандемията от COVID. Имахме огромна посещаемост на Хераклея Синтика. 1 и 2 януари имаме над 630, нали, като приходи. Това показва, че поне 1000 човека за два дена са минали, защото ние
знаете, на деца под 9 години, да, инвалиди, такива работи, на по-големи групи взимаме по едно левче, т.е. огромна посещаемост, която не очаквахме. Но това договори добре за Хераклея Синтика, въпреки дори това, че имаше и дъждове преди това, лошото време, нали, пътя така. Доста хора рискувах и пеша дойдоха до нас и това беше много, много радващо за нас, че такава посещаемост имаше. Освен от района на община Петрич, имаше ли туристи от други градове, които посетиха историческият обект? Да, по принцип посещаемостта при нас 90% не е от нашата община, дори имаме страшно много чужденци. Тази година, поради тези така наречени особености покрай тази пандемия, ни направи голямо впечатление, че почти половината от туристите тези два дена бяха от Петрич и от нашата община, от селата, което на мен много ме зарадва, защото много редко сме виждали петришани и такива от нашите села да идват на Хераклея. Също нещо, което ме очуди за тия два дена, имаше чужденци, които явно бяха дошли да празнуват на рупите с каравани, с кемпери. Имаше от Швейцария, имахме гости, от Чехия, от Англия, от Америка, което беше много чудващо, как тия хора са стигнали до нашата държава последните дни, като имаше такива ограничения. Но радващото е, че млади хора, това много ми хареса. Почти всички бяха семейни с деца. Много редко имаше хора от други възрасти. И до некъде това е, как да го кажа, много радващо за нашия успех, за обекта става въпрос. Какво най-силно прави впечатление на туристите? Вие сте там ежедневно, разхождате ги, обяснявате им, констатирате фактите, които са се случили в античния град, но какво най-много ги впечатлява? Разбира се, впечатлението, първото впечатление, което прави, това са размерите на града. Ние сме изкопали много малко част, но когато почна аз им говоря, че града е бил огромен, те доста се впечатляват, във въображението си представят как е изглеждал града, лъвските глави, които през тях е текла водата, е много така впечатлително. И храма на Немезида, който е един от малкото в света открити. Те са три храма, единствения, за сега единствена в България открит при наш, в нашия обект. Туалетната оригиналната, която е почти на 2000 години и огромната канализация, която е без аналог за това време, което доста така хората, разбира се, най-много снимки там си правят и това ги впечатлява. Желая успех, изключително посещаема да бъде 2021 година за обектите на Исторически музей Петрич. Много ви благодаря също, дори пожелание на телевизия Баци и на всички зрители. Да се надяваме пак да идват много петричани. Това ще ме радва много. Различният начин на живот и отражението му на психиката на хората. Тема, която коментираме психолога Таня Илиева. След коледно-новогодишните празници отново е време да се адаптираме бързо към ежедневието в условията на пандемия и ограничения. Как по-лесно да преодолеем обстановката и възможно ли е преходът от почивни дни към работни да бъде плавен и спокоен? Вижте в следващият репортаж с много примери и съвети от специалиста. Коледните, новогодишните празници вече отминаха. Обикновено около тях има изключително голяма еуфория. Срещаме се със своите близки, със своите семейства и за миг забравяме за това, което се случва в нормалния свят, така да го кажа. Сега обаче, след като отминаха празниците, ние виждаме, че отново сме в сивото ежедневие, с ограничителните мерки, с работният процес. Как по-лесно и по-бързо хората да се адаптират от празничното настроение с близките към ежедневието след празниците? Да, много интересен въпрос. Празниците не бяха съвсем така празнични, както винаги са били. Знаете и самите новогодишни програми, концертите на площадите, веселбите в ресторантите и така нататък. Това не беше. За първи път сме в тази ситуация. Но ми се иска да окуража хората да мислят в посока не само по празниците да ни е весело, не само по празниците да сме заедно със своите близки, а да се сещаме за тях през цялото време на годината. Както казахте, сивото ежедневие. Ако всеки от нас направи така, че ежедневието да не му е сиво, да има цели, да има мечти, да се бори за тях, да се труди и да ги постига, тогава не бих казала, че ежедневието на хората би било сиво. И бих препоръчала да се занимават хората с повече физическа дейност в къщи, когато са затворени, да си почистят домовете, да ги подредят, жените да сготвят нещо ново, децата да се включат в семейния живот, а не само да държат телефоните. Тези, които обичат да четат, да намерят някоя хубава книга, която да прочитат. Ако се гледат телевизия, повече да се залага на филми, на образователни предавания. Тоест, ако е възможно хората по някакъв начин да не следят всяка
черна статистика, всяка новина, която излиза на всички възможни канали, и да се пазят по някакъв начин от цялата тази информация, защото това, което всеки един от нас може да направи, е да повлияе на собствения си живот да се развива по-добре. Ние като цяло не можем да влияем на ситуацията. Да. А иначе във връзка с тази ситуация, която така или иначе е факт и най-вероятно няма да приключи поне до средата на едната година, успя ли тази ситуация да промени хората от към положителната страна, т.е. да са благодарни за това, което имат, че са здрави на първо място, че имат възможност да бъдат до близките си, до семействата си? Да, със сигурност има един елемент на смирение в хората. Едно осъзнаване, че ние не сме всемогъщи, не сме вечни, особено тези от нас, които загубиха близки хора. Имаме и друг избор, както вие казахте, да сме благодарни, да си мислим всеки ден. Аз дори много често давам на моите пациенти, на студентите, на които преподавам, подобни домашни. Всеки ден да си пишат поне 3 неща, за които са благодарни, 3 хубави неща, които са им се случили, да направят нещо добро за някого, без да са били молени. И ако всеки направи по-малко добро, ще има много добро за всички. Благодарим ви, че избрахте новините на телевизия БАЦ. Следващата емисия новини е в 21 часа и 30 минути. От името на дежурният екип ви желаем спокойна вечер, дами и господа! Тази сутрин на места в източните райони, в котловините и по поречието на Дунав ще има условия за мъгла или ниска облачност, която ще се задържи до около обяд. Ще духа слаб до умерен североизточен вятър. Минималните температури ще бъдат между 5 и 10 градуса. Максималните температури между 18 и 23 градуса. Над планините ще бъде предимно слънчево. Ще духа слаб до умерен южен вятър. Максимална температура на височина 1200 метра около 14 градуса, на 2000 метра около 8. В сряда и четвъртък облачността ще бъде предимно значителна. През първия ден на отделни места, главно в Южна България, а през втория на повече места, главно в югоизточната половина от страната, ще има преваляване от дъжд с повишена вероятност в крайните югоизточни райони за по-съществени количества. Дневните температури ще започнат да се понижават, сутрешните слабо ще се повишат.